Тази заран се опитахме да се върнем назад във времето, когато Исус Христос беше в гроба. Ние се интересувахме обаче не от Него, а от Неговите сподвижници, от Неговите ученици, от Неговите превърженици. Те къде бяха? И какво правеха? И се оказва, Библията ни казва, че в този съботен ден, за тях най-нещастният ден в живота, те са там в една таванска стая, наречена горница, заключили вратата и представям се как при всеки шум, малко по-висок говор и те изтръпват дали идват да ги арестуват. Идва време, когато слънцето залязва и няколко жени отиват на магазина да пазарят материали, за да довършат погребалната церемония. Евреите са възприели модела за погребение от Египет. 400 години в Египет са били достатъчно дълго време, така че по-богатите хора така са ги мумифицирали, и не са заравени в земята хората, са поставени в, в ниша или в пещера. Зависи какви са възможностите. И там да прекарат достатъчно дълго време. А мобифицирането изисква, това е процедура по-дълга, и иска доста повече материали. Та, за какво се е подготвят? Да погребат окончателно Исус Христос. И сега, аз задавам за себе си въпрос и мога да ви призова и види да помислите. Ние за какво се подготвяме? За едно бъдеще с Христос или онзи за Христос, за когото говорят, че е бил тук и е умрял, ама дали е така или не, въпреки че се поздравяваме с наистина един красив поздрав Христос възкресе и отговора само че ако запитате този от среща ти вярваш ли това? най-малкото което може да ти отговоря, знам ли дано или нещо от този род затова аз исках тази вечер да си поговорим малко за бъдещето защото и в песента имаше едно изречение Нуждая се в съмнения, от твоята любов. Да, и в нас има съмнения. И то доста сериозни. Съмнения. Ще дойде ли? Няма ли да дойде? Пък ако дойде, аз какво и къде ще бъда и така нататък. Оказва се, че нашия Господ има прогноза за бъдещето и тази прогноза за бъдещето е и за отделни личности, за неговия народ като общество и, и за цялото човечество изобщо. Вдъхновил е древният поет и музикант да запише едно стихотворение или поема, или не знам точно как да го определя, защото не съм компетентен в тази област, но след това му дава и музика и го прави на песен. В нашите библии тази песен е под номер 118 и тя има два куплета. 23 и 24 стих. От Господа е това и чудно е в нашите очи. Този е денят, който Господ е направил. Нека да се радваме и да се развеселим в Него. В бъдещето Господ ми каза, че се планира един специален ден, в който ще има радост и веселие да се радваме и да се развеселим в него. И понеже има такъв ден, макар че неопределено точно кой ще бъде, тук сега на помощ може да използваме една от притчите, които Исус разказа, за някой се цар. Който щял да направи сватба на сина си, извикал слугите си и им казал «Идете, кажете на поканените да дойдат». Преди време правих проповед тази насока и се замисли върху това изречение. «Кажете на поканените». И аз се питам сега, каква покана е пратил? Днес, когато има покани, пише кога да дойдат гостите. А тук им казало доканен се на сватба, но не знам кога точно. И когато вече всичко е готово, трябва само да отиде и да каже, че могат да идват на гости. Така че Господ не ни е казал точно кога ще бъде този ден. За да бъде наистина изненадата пълна. И да се преживее истински и пълноценно. И какво ще има в този ден? Радост и веселие. Някой си счита, че и едното има в себе си, и другото. Що ми има радост, значи има веселие. Но има известна разлика, но няма сега да се занимаваме с това. Онова, което обаче ни впечатлява и ни харесва, е, че Църквата, която Христос основа тук на земята, приема в своите редици постоянно желаещи да участват в това радостно пътуване към прекрасното бъдеще, не се спира, а продължава да вървят. Само се прибавят нови, посрещат ги радостни, щастливи, добре дошли, радове се, че сме заедно. И вървежа, продължава. Сега да дойдем малко в нашото време, да се огледаме около себе си и какво виждаме. Постоянно пожари, постоянно войни, тероризъм. В моята детство и младост, пасторите обясняваха как ще дойдат усилните времена. И с най-голямото си въображение не можем да се представим какво означава усилно време, което сега наблюдаваме. Имаше така някои, които се опитваха да тълкуват пророчествата и казваха, че жълтата раса ще завладее света. Но се оказва, че не е жълтата раса. Те се крутуват хората, а исляма. Он е лошия ислям, създаде тези терористични групи и е много страшно. Защото когато има война, има фронт. Отпред е врага, ти си от тази страна и знаеш срещу кого. А тук пътуваш се с метрото, отиваш с автобус да пътуваш за някъде, гръмне бомбата и става страшно. Така че, онова, което наблюдаваме, да не говорим за катастрофите, които стават постоянно, а най-лошото е, че гробищата се пълнят все повече и повече. Градовете и селата намаляват, а гробищата се увеличават. С други думи, ако поглеждаме в нашата обстановка, в нашето битие, имаме ли светлина в тунела? Този израз влезе в наша реч. Няма светлина в тунела. Ами няма как да има светлина в тунела. И зато и Господ не каза, гледайте в тунелите, а дигнете очите си нагоре. Защото избавлението ви наближава. Така че ако гледаме около себе си, виждаме само това. Няма една хубава новина. Няма една хубава новина. Сега чакаме да видим какво правителство ще се създаде и как са наострени един също друг. Перспективата никак не е добра. Затова ние се обръщаме не към около себе си, а поглеждаме през Библията, за да видим какво има тя предвид и как ще се осъществи. Подготовката за онзи радостен ден, който очакваме, в който ще има радост и веселие, Започва в един далечен, за нас неделен ден, сутринта около изгрев слънце. Какво е станало в този ден? Славното възкресение на Исус Христос. Умира на кръста, но след това възкръсва за да даде надежда най-напред на своите ученици и после, че с тях на останалите. Последният ученик на Исус Христос, който остава жив, е Иван, заведевия син. За съжаление, в Библията няма информация за това, което ние знаем за него в края му и затова приемаме информацията от преданието. Доскоро аз знаех само това, което се разказваше за него, че е осъден на смърт при Диоклетиан, поредно гонение на църквата. Осъден е на смърт. Но аз ще ви кажа и това, което после научих. Трябвало да го отровят. Само, че не пишеше дали чрез храната или по някакъв друг начин, но са опитали, дали му отрова. И нищо не станало. Просто нищо. Като Павел тръснал змията и продължил да се живее. Няма да ви повреди. Само, че императора е бил много горд. И много се страхувал и от идеите, и от християните. И доста информиран, че Йоан е лидера на църквата и е с изключително влияние. И сега, ако чуят, че са го тровили и е оживял, ще засилят вярата им и се противят. Затова го осъждат сега, че се изгаряне, но не накладата а в казан с зрящо масло. Това го знаех, а предното не го знаех. Хвърлят го в казана, и той се чувства, разбира се, сигурно е бил плашен, Няма как да не е човек. Но и, и врялото масло не го поврежда. И това вече е последната капка в страха на императора. И той заповядва да го изпратят на заточение. А преди време аз не знаех къде се намира точно остров Патмос. Съжалявам, че сега не мога да я го покажа. Но се оказва, че остров Патмос не е около Италия, а чак, чак в Гърция, близо до Мала Азия. Какъв страх! Толкова далеко, че никой да не чуе за него. И другото, което така ми направи впечатление, е, че това не е Място, където се копаят камъни, защото и това съм слушал, кариера, и той е в Каторга, а това е военна база. Във военните бази и тогава, и сега, изпращат най-страшните и най-опасните затворници, за да няма никаква шанс да избяга. Така че той е там някъде много далеч. Когато го освобождават, вече е амнистиран, той е помолен от а, своите оцелели братя и сестри и той да напише спомени за Исус Христос. Вече те имат трите евангелия, но искат и той да напише нещо. И Йоанн започва да се спомня живота му с Исус Христос после на остров Патмос, събития, и, и, тези спомени нахлуват с сила върху него, но някак си изплува един епизод, в който Исус Христос се обръща към своите ученици и им казва да не се смущава сърцето ви. Отивам да и приготвя място. И като отида и приготвя място, пак ще дойда и ще ви взема при себе си. Ето библейската перспектива. Началото на тръгването по този път на бъдещето е Възкресението на Исус Христос. След това обещанието. Само, че на учениците не им се иска да се разделят с Исус. На тях им е хубаво, особено по сега вече като възкръснал. И е, с неохота някак се отзовават. На един хълм, който се нарича Елеонския хълм. Тук те трябва да се разделят със своя учител. И опитайте се да си представите какви им са физиономиите, какво има в очите им. Безкрайно тъжни, със сълзи те трябва да се разделят. А той се обръща към тях и им казва, че ще дойде пак. И сега Йоан обяснява. И като изрече това, той сега обяснява нещата по много интересен начин. Но тази информация след това е предадена на доктор Лука, и когато той пише дяне на Апостолите, описва ситуацията. И какво става, той се възнесе. Възнесе се и облаго прие от погледа им. Изчезнал от погледа им. И докато още гледат нагоре, идва радостната вест от ангели, галеляни. Защо стоите да гледате към небето? Този Исус, който се възнесе от вас на небесата, така ще дойде, както го видяхте да отива на небето. И сега отваряме една скоба. Може ли Сатана да попречи на второто пришествие? Състояние ли е? Категорично не. Но какво може да направи? Да фалшифицира разбирането на християните за начина по който ще дойде Христос. И сега се проповядва филмирано. Книги има за така нареченото тайно грабване. И католическата църква има такъв модел, само че е малко по-различен. Те казват, че ще дойде един момент, когато ще настъпи Божието царство тук на земята. Ще настъпи пълен мир и нова възможност да се проповядва Евангелието, и като мина тези хиляда години вече идва официално Христос и към онези, които са повярвали при това и тези, които сега са повярвали, вече. Тръгват за небето. Само че ангелите казаха нещо друго. Няма да има тайно граване, а ще има видимо, реално идване на Исус Христос. Така че ангелите казаха, не бива да бъдете тъжни, защото предстои радостно събитие, радост и веселие. Още нещо, което прави впечатление. Колко от вас няма да цитирате, само ми дайте знак. Знаят молитата отче наш на Исус. Има едно много красиво изречение в тази молитва. Да дойде твоето царство. О, обаче, забелязвате ли, че ние някакси не се молим с... Не включваме това изречение. Още повече пък Иоанн самия казва там в края на откровението, че който чуел трябва да, да каже нещо. Амин. дойде. Дойди, ама хайде нека да е утре, защото днеска не съм готов идва утре и молитвата е същата. Дойди, Господи, и затова аз искам да зададем два въпроса. Много са важни и трябва да дадем отговор. Наистина ли очаквам това царство? Наистина ли не го очаквам. Категорично трябва да имам отговор. И втория въпрос е, Сестрата днеска ми казаше, само че тя не използва думичката купнея. Тя е по-силна от желая, от искам. Жадувам. Много, много силна дума. Да купнея. Е това може да го преживява, примерно, майка и баща, които дълго време са били разделени с детето си. И детето се е обадило, че ще дойде, но не може да оточни кога. Какво става в сърцето на майката <съща> И на бащата? Купнеш. Аз съм сигурен, че Христос купне за второто пришествие. Но има ли го купнежа в нас? Братя и сестри, няма да станем по-добре. Нека да не се залъгваме. Святия Дух е този, който ще ни промени. И ако аз купнея Христо да дойде по-скоро, аз ще го моля. Когато имаме това желание, наистина то ще стане. Сега обаче. Спомням си, в Монтана изнесем проповед, вземам си довиждане с хората, един много идва до мен и каза, тогава бях Бати. Май отива на другата дума, ма нищо да я казвам. <ръква> <ръква> бати Павле, има въпрос. Добре, ме изчакай да изпратя гостите. Добре, май, на гостите, като чуха, че има въпрос, <рък> се позабавиха малко. Кажи какъв ти е въпроса. Ти ни проглаши ушите да искаме Господа да благослови. Ме, да. Ама не обясняваш какво е то благословение. А пък аз не знам, аз не, не искам нещо, което не знам какво е то. И не съм, моля Господ да ме благослови, защото не знам какво е. И аз му казвам, не знам. Никой не ми го обяснявал и не съм царовил. И сега, аз поставих тук два въпроса. Да очаквам Неговото царство, не само, а да купне, ама за какво да купне? Какво е това Божие царство? Струва ли си да го искам? Е, малко информация по този въпрос. Само, че няма да бъде от Павел, защото той е много лаконичен. Тук сега ще ни помогне Йоанн, там на остров Патмос, във видение. И той ще запише. И видях ново небе и нова земя, защото първото небе и първата земя преминаха. Как ли би изглеждало то? Не знам. Но се опитах да потърся малко от интернет. Нещо, което така малко да ми помогне да се опитам да се представя. Как ли ще изглежда новата земя и новото небе? Сигурно много по-красиво, разбира се. Но в общи линии в общи линии днеска има доста желаящи да пътуват за космоса. Защото казва, че било много красиво. А, преди време първия космонав, който излезе от космическия кораб, Леонид Леонов, който е и художник, правят му интервю и го питат. Другар Леонов, кога бързаше повече? Когато излизаше в открития космос или когато се връщаше обратно в кораба? би следвало да изпитваш страх да излезеш в неизвестното и да бързаш на сигурното място. Казва, не исках да се връщам в кораба. Видях такава красота, такива чисти цветове, каквито не можеш да видиш на земята. Ново небе и нова земя. Това е обстановката. Но вижте сега да поварим между хората. Той ще обърше всяка сълза от очите им. И смърт не ще има вече, нито ще има вече жалене, ни плач, нито болка. Защо? Защото първото премина. Тук художникът се опитал да си представи хората. А аз пък се чудех, как така сега Господ ще да обърше сълзите. Беше много интересно. И така се опита да се го представя. И ще ви каже как аз се го представя. Възкръсват мъртвите праведни. И ангелите им ще ги срещнат. Майка загубила детето си. Сега ангела го носи и каза, ето това е твоето дете. Съпрузи, разделени, които много са се обичали, Ангела ги завежда един до друг и ги среща. И съответно радостни сълзи, обаче идеята, че вече никога няма да се разделят, пресушава сълзите. И оттам на свет не вече няма нито от радост да плачем, нито от болка защото това ще бъде новият живот. Царство без раздяла. Наистина една прекрасна библейска надежда. Къде ще живее? Отведеме чрез духа на една голяма и висока планина и ми показа святия град Иерусалим, който слизаше от небето от Бога и имаше божествена слава, като светеше, както свети някой много скъпоценен камък, като е спис, прозрачен като кристал. И пак се опита да си го представя и не можа да си го представя и се разрових малко в интернета, за да видя какви са тия камъни, защото в откровение има там една информация и ето какво видях. Така изглежда яспис. Може да бъде зелен, може да бъде и червен. Така изглежда сафира. За Халкедона обаче има много цветове. И зависи сега кой от тях ще бъде. Но така изглежда този скъпоценен камък Халкедон. Ето така изглежда смарагд. Така пък изглежда сардоникс. Това са цветовете. Вижте топаза. Преливащи цветове. Това е яцен. Ето го сега пък аметиста. Има още 3 или 4 скъпоценни камък, ама за тях нямаше картинка. Може би защото имената, които са дадени в Библията, са различни от това, което, така че без тях. Така че се опитайте да се представите един град мечта. Град, в който можеш да живееш истински пълноценно. И Йоанн възтиква още не... Море нямаше. Няма да има прегради. Някой ми казваше да не тръгвам тази вечер, защото до Варна има много завои. Има. И пътя не е хубав. Ама тогава няма да има завои и пътищата няма да бъдат такива лоши. И ще бъде прекрасно, защото няма да има пречки да бъдем заедно. Тоест, Господ ни обещава едно ново битие, в което няма да има Пречещи обстоятелства. Сега, още един въпрос, който възниква. Как ли биха реагирали хората днеска, ако можеха да видят въобще хората, да видят това, което вижда Йоан? Например, болните, какво ли биха казали? Аз се мисля, че биха казали ей това. Няма да има вече болести. младите хора не мислят за болести, защото ги нямат. Ама когато почнат да идват годините и като отидеш на лекар и, и започва един цял списък от неща, които има. Какво ли биха казали тези, които са на смъртно легло? Смърт няма да има вече. А тези, които са разделени? особено сега при тая горбечейска напаст, дето се налага да, да отиват някъде. И особено пък родителите за оставили детето при възрастните хора или пък сами. Раздяла няма да има. Ето това е Божието царство. И вече всеки от нас ще решава да иска ли да, да дойде в неговото царство, да купне ли за това царство? Или да махне с ръка и да каже, това е една химера. Химера означава неосъществимо мечта. Само, че за нас това не е мечта, а е реалност. Реалност. Това е целта, към която църквата пътува. За съжаление обаче, все още сме на пътя. и малко ни е трудно да се ориентираме колко сме близо до края. Защото постоянно се говори за това. Христос идва, накрая сме, последното време. Да, така е, но още, още имаме съмнение. Колко сме близо до края. Важното е обаче, че ние пътуваме. И за да бъде по-лесно пътуването, Господ е подарил на църквата пътнически бастун. Ние българите не ползваме такива неща. Не знам дали сте виждали чуженци тук. Не си единаме с два. Ама явно, че им помага. Иначе не биха. Не е някаква прищявка или някаква мода. И Господ е знаел, че по-лесно се пътува с пътнически бастун, и затова ни е подарил такъв. А какво означава това? Това означава, че вървейки по пътя към дома, ние се нуждаем да се подпираме на ръката на някой, който много ни обича, който ни разбира, който може да ни не съчувства. Ай този някой е възкръсналия и прославен. Исус Христос. Исус е възкръснал. Мария го видя. Видяха го и жените пред града. Но Исус Христос знае, че има двама души. Тук сега спора е голям. Два мъжели са или са семейство. От едно селище на 11 км от Иерусалим, които са на пътя. Навели главите, умъчнени, едва ли не плачещи. Приближава се пътника до тях и ги пита, какво става с вас, те му обясняват и той започва да им говори. И върват и забравяха, че ме мъчно, забравяха, че Исус Христос е умрял на кръста, па те са чакали царство и изведнъж са пред портата си. И им е толкова хубаво с този пътник, той ги подпира. Сега Исус играе ролята буквално на пътнически бастун. И той сигурно им каза, хайде всичко хубаво, лека вечер, бъдете щастливи, довиждане. А, не е довиждане. Ти тази вечер ще нощуваш у нас. И там има една много красива дума. Много ми хареса. И го принудиха. в по-старите преводи каза нудеха. Принудиха го Исус, не че не му се иска да остане, но все пак трябва да покажат желание. Дойде и те са щастливи, сядат на вечерята и той е гостен и той трябва да разчупи хляба. И казва евангелиста, че им му се отвориха очите и разбрали, че това е Исус Христос. Ама тук кажат ах и не го няма. И те щастливи се легнаха да спат. Да видиш Исус, да те подкрепя по пътя и да легнеш да спиш абсурд. Обратно в Ерусалим. Обратно в Ерусалим. Не усетиха тия 11 км. Защото Исус Христос беше тях. Възкръсналия и прославен Исус Христос. За голямо съжаление, обаче, все още има хора, които не вярват. Кои са първите, които не вярваха, че Исус е възкръснал? Не първия, а първите. И не са един, не са двама, а са намалко 11. Това са учениците. Мария каза, че е възкръснал, обаче, след това Петър и Йоанно стигнаха до гроба, видяха, че няма никой, ама. Ама. Обаче най-опорите е, ако имам тази възможност и не забравя, аз ще стисна ръката на, на един от тях. Над Тома. Над Тома. Той казваше, вижте какво. Докато не пипна, докато не видя с очите си, не вярвам. И да Исус Христос от заповядай. Ама аз вече вярвам. Не, не, молите се, ела. Е, успя да стигне до да Исус Христос, пипна белезите и какво стана? Слечи на земята и успя само да каже Господ мой и Бог мой. Е, и, и има още едни, на които много вярвам. Това бяха войниците, които пазяха гроба само този, който е бил в казарма и е бил на пост, знае, възможно ли е да застанеш пред командира си и да кажеш, аз пах. И за изнесаха знамето на полка. Той беше най-отговорното. Казваха, че ако изнесат знамето на полка от мястото, полка се разформирова. А пък по време на римското господство, да заспи войник, веднага е смъртна присъда. И те точно ти обясняваха, че Исус бил откраднат, докато спяли. Е, няма как по-бяла по лъжа, съшита с бели конци, да, да, да кажеш. Ние спяхме и учениците му додоха. Добре, ако бяха казали спяхме и го откраднаха, Нека се повърви, ама да знаеш, че точно пък учениците са дошли. <сък> Абсолютно. Така че имаме достатъчно доказателства, че Исус действително възкръсна и Той върви с нас, защото църквата все още е на пътя. Тя все още пътува, но не е сама. Тя пътува заедно със своя Господ и Спасител и разбира се, Събитията показва, че все пак сме по-близо до целта, отколкото когато повярвахме. И сега тук има една много важна подробност. Тя е свързана с Авраам. Излез от дома си и ще отидеш някъде, където ти кажа, за да бъдеш за благословение църквата върви, но тя трябва да бъде за на хората, които са около нас. Да бъде за благословение. Те трябва да свети. Независимо дали ще тръгнат след нас хората или няма да тръгнат. Един мой колега някога в завода казаше Завиждам ви на вашето братство. Завиждам ви на братството. Как сте като един? Ето как църквата е за благословение. И разбира се, има и други начини. Да, по пътя ще има и бариери, които не са естествени, а сатана ги поставя. И е трудно. Само, че има една личност, която ще ни помага да ги преодоляваме. Чели ли сте някъде в Библията тези, които по-добре я познават? Обещание, в което Господ казва, че пътът ни ще бъде гладък и няма да имаме никакви трудности и никакви проблеми. Света, скръп ще имате. Точка. И повече не чета. Да, има продължение. Но аз победих Света. И тук ще се възползваме от едно обещание на Исус Христос, Матей 28 глава, 20 стих, втората част. И аз ще бъда с вас от време на време. И аз ще бъда с вас, когато сте послушни. И аз ще бъда с вас, когато сте верни. през всичките дни. До кога? До свършека на века. За да помага да преодоляваме трудностите. Ако не е с нас, тези трудности ще бъдат спънки. Когато обаче той е с нас, ще бъдат стъпала. Така че не бива да искаме безметежно, защото не може да се изкачваме. А ако искаме да се изкачваме, ще помолим Исус Христос да върви с нас и да ни помага, за да правим тези опитности. Питам се, възможно ли е да вземете една кофа морска вода, да отрежете едно клонче от някой дърво, да го сложите в кофата с морската вода и тя да стане сладка питейна вода. Ама ако не бяха минали през мера, щяха ли да го преживеят това? Иди разправя, че е възможно. Възможно ли е да отдадеш един камък и да потече вода? Абсурд. Обаче, ако Господ не беше допуснал да нямат вода доста време, да ожеднеят и да стигна точно пък и до скалата и той да каже на Моисей удари и Моисей не пита, чакай сега, нещо не разбрах от тук или да купайме. Нормално е да купаят, за да извадят вода. А пък от камъка вода да извадиш, Моисей не задава въпрос. Той просто прави това, като Господ казва. И казва, потече вода. И пиха всичките и, и животните. Така че Господ допуска трудности, проблеми, не за да не изпитва. Не ми харесва тази дума, може да не съм прав а за да преживеем поредна опитност в нашия живот. Поредна опитност. Това да ни насърчава, за да има с какво да бъдем за благословение. И накрая искам да завърша с една история, която възможно е на повече от вас да е позната. Но все пак интересна. Това става в началото на 20 век. Един кораб пътува за Нью Йорк, от Африка. Един от пътниците обаче в този кораб е президента на САЩ Рузвелт. Но в кораба е и един мисионер, който е приключил своята работа, вече като мисионер и се прибира у дома. Пътуват заедно идва времето, когато кораба пристига на пристанището представа на Кея и разбира се, кой ще слезе първи? Това е президента. А там има оркестър, който ще свири тържествено и след като процесията се отегля, започват да следат пътниците и там на пристанището ги чакат роднини, там има преградки там има целувки, това е нещо разкошно. А нашия пастор се облегнал на перилата, сам самичък, и стои там и му става мъчно. Никой не го чака. И до тока му станало мъчно, че не можал да се въздържи и казал, Господи, аз знам, че си справедлив, ама защо не си справедлив към мен? Десет години бях в Африка и ти служих и сега никой не ме посреща. А президента беше само 10 дни и тук с музика и такова посрещане. И тогава чува глас. Служителю мой, президента и всички останали дойдоха от тях си. Те си дойдоха от дома и зато и ги посрещат по този начин. Ама ти не си от дома. Твоето пътуване продължава. Когато дойдеш от дома, и за тебе ще има такова посрещане. Хайде да дадем думата на двама души. Един е от Стария Завет. И се казва Амос. Един най-обикновен човек. И този най-обикновен човек отправя един призив към нас, духовния Израел. Разбира се, тогава е било за он за Израел. Приготви се да посрещнеш своя Бог Израилю. А да видим какво ни казва другия апостол Парал. Исус Христос е същия вчера, днеска и до века. Той има бъдеще. Ще се издържи ли обаче на обещанието? Сутринта е малко на понамекнах на това, това обещание. Но е с условия. Приготви се да се посрещнеш. И пак ще ви върна още мъничко, извинявайте, ама на псалом 91. Там е едно много интересно обещание. Под крилата му ще прибегнеш. И аз задавам въпрос. Кой от вас е виждал квачка с пиленцата? Когато тя види някаква опасност, какво прави? Тя тръгва ли да събира пиленцата? Не! Тя само разперва крилата си и, и ги вика. Ако отидат, само че мои братя и сестри има, които чакат Господ да отиде при тях. А той казва, Вие лате при мен. Матей 11, 28, 29. Дойдете при мен всички, които се трудите и се бременете, и аз ще ви успокоя. Ама ние чакаме той да дойде при нас и имаме проблем. Така че да четем много внимателно пророчествата и обещанията, за да видим има ли е условия и да го изпълним. Бог да ви благослови с мъдрост, сили и купдеш по онзи град, който наистина ще бъде нашата столица. I mean